Да. Колеги, на една приятна водна разходка Атос влезе в шавара и си нагони една патица, който е един чудесен завършек на днешния ден. Това е мъжка патица. Така, по начина по който кряка, я припознавам като патица, което ние оставихме тук при предишна тренировка. Нали така, господин Трианов? Да, да. Така. Диалектът е характерен от западния регион на България, в района на село Храбърско. Работиме в момента с нея. Атос ни съобщи с едно леко джафване, че вече е във водата и работи. И сега ние се кефиме на неговото изпълнение. Наслука. Ого, ево насам да се скриеме, да мога патицата насам надолу да не се опаша. Да мога да снимам близо. Това е господин Трианов, един водещ дратхарис в системата на БГ Лов. Той тайно се усмихва, но аз това усещам по разтяга на ушите му, които отиват. Ето неговото усмихнато лице. Къде е Миша? Да. Ето и принцеса Амика вече е в боя. Сега ще даде тон за песен, сигурен съм, и ето ще се включи веднага. А това възстановила силите, да е как се стрелка. Се беше залазила. Сега ще върши стане интересно. Обаче забеляваш ли как като се гледа така да я хване по-отстрани, да я притисне към брега? Това куче мисли, човече. От оная патка знае, вече е разбрал, че на брега е слабото място. Почва да я градат. Да. Виж как е да я гради. Точно да я гради. Оп. Разумница е Бояна Валт. Ого. Чакай да не я плашим. Насам, като се изтегли насам, така повече от половината, е там мога да застанеш, за да я насочиш към шавар.
Да, да. Да, стига. Излезе на брега е свършено. Това кокошка? Гибор. Оти я заплашил там да обърне. Даже мога да и метнеш, а? Там. Ага, да, прибирай. Е, тук е, ого. Е, тук ще излезе сега. Е, тук. Не, натам отивай, натам. Отива под мост. Къде фана? Не, тя се гмурна сигурно. Търсия! Браво!